донесе помощник треньора на Берое. Ами първо коментара ви за матча. Аз и горе го казах и след матча долу казах в отсъствието на Петър Хубчев, че ние за този матч бяхме подготвени, както всеки един матч срещу Лудогорец. Най-радващото е, че те момчета се раздараха за пореден път, дадаха максимума и заслужено победихме най-добрия отбор в България. Но това не се случи случайно. Всичко, което беше планирано като начин на игра, подготовка за матча, се изпълни и ги поздравяваме те момчета, ако има възможност. Тук на всеки един бихме им казал имената. Това, че до сега нямахте победа, тежеше ли на вашите играчи? В какъв смисъл да сме нямали победа? Ние дори и тези мачове, които изиграхме в Ловеч с 10 човека, на стадиона в Пловдив, това си ги броим за нас като успех, така че продължаваме напред, търсим максимум. Амбициите за класиране в Европа остават? Амбициите са, както днес казахме на терена, да побеждаваме всеки един матч и накрая се смята. Така е в футбол. Амбициите ни са да даваме максимума в работата ни. А какво точно беше изгонен Петър Хубчев? За някой той по принцип и друг път се е случило, когато той нещо го вижда явно и той не коментира съдии, но се изнервя. Има ли не еднакъв критерий? При нас просто всеки един избухва явен нееднакъв критерий на отсъждането, направи забележки и по най-бързия начин беше изгонен. Не знам. В днешния матч имаше ли такъв нееднакъв критерий според вас? Не искаме да коментираме съдийството, вие също сте наблюдавали срещата. Сега няма да навлизаме подробности. България сме, горе-долу сме наясно къде какво става. Благодаря ви много за това.